Много ще зависи от това как точно ще се подредят в парламента тези тъй наречени партии на протеста, защото някои от тях поне имат много определена позитивна програма. Ако една солидна роля в бъдещото парламентарно мнозинство, например, има Обединението Демократична България, аз съм убеден, че тази промяна ще бъде по рационален и решителен начин извършена, съдя за това не само поради своите политически симпатии, а поради това и поради това, което чета като обещания и което знам като капацитет иман от тези две партии. ДСБ все пак е традиционна, истинска дясна партия, същинския наследник на синята идея защото видяхме в Коса се превърна СДС, в една малка присъдружна организация на ГЕРБ и привличащата една нова генерация. Много е важно това. Нова, либерално-демократично, да, либерално-демократично настроена генерация, партия Да България, която разполага наистина с интелектуалния потенциал на тази нова генерация. Сега аз а, и друг път съм казвал, че не мога да прецене ясно какъв е политическия профил на партията на Госинслави Слави Трифонов. А, мисля, че по-скоро неговите подръжници са типични представители на вота на протеста, а, които много не се интересуват от това какво точно ще се прави за бъдеще и точно тук е много голямата отговорност на партията на Госинслави Слави Трифонов, защото по всичко изглежда, тя ще има най-много гласове. А, никога не съм се притеснявал от лявото минало на а, водачите на партията Изправи се мутриван. Не защото се на техните леви сантименти и, и, и биографични фундаменти, а защото а, управлението на ГЕРБ а, постъпи така, защото действително консолидира един Широк общ фронт срещу себе си, което няма как да не включва и определени леви сини. Не съм напълно съгласен, че се състезават само екранни образи. За съжаление, доскоро се състезаваха лесно възбудими фобийни страсти. Тъй наречените консервативни или патриотични партии, които по всяка вероятност трудно ще прескочат 4%-ната бариера този път, се занимаваха такмо с това. И най-лошото е, че те са напълно а, разбъркаха понятията в политическия пейзаж. Нарекоха се десни, без да са десни, просто експлуатираха определени фобии. Много лесно възбудими и масови фобии. Ксенофобия джендър, фобия и така нататък. Какво дясно има в тази работа, мен не ми е ясно, освен ако фашизоидността не определим като дясна по традиция, макар че в строгия смисъл на думата фашизоидните партии не са тъкмо десни, не са и леви, те са просто тоталитарни. Всякакви, така да се фобии се създаваха в българското общество, те изключително лесно хващат корен, и поради тази причина много лесно привличаха до този момент избиратели, които въобще не се интересуват какво по-точно ще направят тези патриотични и консервативни партии, например за българското семейство. Защото те ни предлага, повтаряха чисто и просто, че семейството ще бъде между мъж и жена. О, колко оригинално! И до този момент практически 90% от съжителството са между мъж и жена. Какво се прави за семейството, не ни стана ясно. Мисля обаче, че в последните месеци и тези фобийни страсти някак си отидаха на, на, на страни. Не могат да ги възбудят, колкото и да се стараят. Мисля, че този път трудно ще бъда изненадан. Не защото съм сигурен как точно ще се подредят партиите, но защото съм сигурен, че а, доминацията на Герб а, а, слиза от историческата сцена и това е безспорно. Тоест, да вече Герб не е партията Хигемон? Не, тя няма да бъде партията Хегемон, дори да успее да спечели там с около 1% повече от всички останали и разбира се, да ни изтърси същата вечер, как за пореден път е била всички, защото просто няма да може да управлява.